Дигиталните услуги предлагат бърз и удобен достъп до средства и информация, а ние като банка прилагаме високи стандарти за сигурност. Въпреки това, отговорното им използване от страна на клиентите е ключово за още по-голяма защита. Една от най-важните мерки е двуфакторната автентикация – 2FA. Тя добавя втори слой защита, еднократен код на телефона, биометрични данни или потвърждение със софтуерен токен. Киберпрестъпниците често използват фишинг атаки и зловреден софтуер. Винаги проверявайте информацията за сумата и получателя преди потвърждение със софтуерен токен. OneWallet, например, ви помага да следите операциите в реално време, чрез push известия, които получавате за всяко движение по сметка и карта. Не записвайте своите пароли за достъп или пин кодове в мобилното си устройство или на хартия, защото така рискувате да предоставите достъп на чужди лица, които не следва да имат достъп до тях. И също така винаги използвайте актуалните версии на мобилните приложения.